Здравейте, аз съм Екстранс и ще ви покажа как да си направите Pwdiaspora. Първото нещо, което трябва да направите е да отворите Pwdiaspora Instant Server Kit, да го разархивирате. Влизаме, натискаме Tools, Galaxy Editors. Тук трябва да има точки, сега ще изложим. Замествате тук Galaxy, ще го има в описанието. Сега трябва тук това да копирате. Тук да го поставим. И вече точките са ни оправени, защото тези там са много сбъркани. Тези са си хубавите. И вече нашия сървър е готов. А сега ще ви покажа как да смените името. Тук може да правите каквото име си поискате. Да го направим като тук как е. Не го включих. Създаваме си регистрация. Това тук може да си го направите при настройките, си го правите. Не, това е заради ехето. Ексе, ехе, там нещо такова. И вече започвате да играете. Ето това са точките. Това са като на Dark Space точките и като на повечето други игри. Явно заби. Като задържите Ctrl и W, се появява голям екран. Ще поправя малко играта после и ще кача линка в описанието, може да си го свалите оттам. Това беше от мен, благодаря и довиждане.